В новата директива са посочени 55 химически елемента, които не могат да се използват при производството на играчки, тъй като предизвикват алергични реакции. 11 елемента пък задължително трябва да бъдат описани на опаковките. Имаме нужда от нова директива, тъй като старата беше от 1988 година. Можете да си представите, че играчките, с които вие сте си играли като дете, и тези, които са на пазара днес, са доста различни. Директивата регулира новите тенденции в производството на играчки. Например, вече има повече електроника и движещи части. Има и нови изисквания за предупрежденията и информацията, която трябва да се оповестява или на играчката, или на опаковката. Много е важно и да се подобри проследяемостта на самата стока. В новата рамка са заложени сериозни изисквания, особено за продуктите, които са предназначени за най-малките, децата от 0 до 3 години. Играчките в тази възрастова група, освен че не трябва да съдържат химически елементи, предизвикващи алергични реакции, трябва да са произведени така, че да е невъзможно да бъдат погълнати. Всеки продукт трябва да бъде брандиран с идентификация, а там, където самата играчка не позволява това, информацията трябва да се слага на опаковката. Новата рамка представя предизвикателство пред компаниите, доколкото производителите вече трябва да инвестират в повече административен капитал и лабораторни изследвания на материалите. Кристиан Ветерберг, директор на Лего по въпроси свързани с държавните институции, обясни в интервю за България ОНЕР, че за тяхната компания влизането в крак с новите изисквания е било предизвикателство. Беше предизвикателство, но започнахме отрано. Разбира се, отговаряме на изискванията. Вече е необходимо да имаме знания за всеки един аспект от нашите продукти, като има и някои нови административни изисквания, за които трябваше да инвестираме средства, за да променим вътрешната система. Това не е проблем, но беше предизвикателство. Законодателната рамка променя и понятието за това какво представлява една играчка. Така продукти като фойерверки, модни аксесуари, пъзели с повече от 500 части вече не се възприемат като играчки и попадат в друга категория, като съответно подлежат на различни регулаторни правила. Стана ясно, че пазарът на играчки у нас се свива от една страна заради кризата, а от друга, че Китай превзема и тази ниша. Най-важното нещо за бранша и потребителите е безопасността на играчките и безопасността на тези, които играят с тях, а именно децата.